Ya veré. Compra. Марат, не са оттам, бе. Ефтини игри в Кингуин намери. Линк потърси и с приятели го сподели. Аз, вижте, аз пак, аз реално не читвам чак толкова, защото... Защото, ето... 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 Парче... Аз не читвам чак толкова. Добре. Сега ако ми кажете, че дори по този начин не мога да се кача. Майк. Добре да е. Добре. Качвам се. Значи. Качваме се ей там. Добре. Добре. Да. Така. Приключихме. Явно това беше най лошата идея. Ever. Която съм измислил. Така. Ето. Ето имаме 13 купчета, които... Ето така. Ето така. Така. Ето. Ето. Качихме се. Хоп. Браво. Ето. Good job. Return to the lobby. Окей. Okay. Сега. Направихме това. Това е, беше левел 1. Левел 2. Нелер. Окей. Вау. Ще сме стресна, бе. Добро обаче. Аз не виждам. А, ето. Ето откъде. Трябва да... Да вляза. Аха. Ой. Добре, тук има йога. Ох, че ми е тъмно пък сега. Поне взема... Трябваше... Поне мога да си... Поне ще си взема едни факли. Не, няма да взема факли, ама... Почти нищо не виждам. Добре. Аха. Аха. Мхм. И това беше супер изи. Това беше супер лесно. Чакайте само brightness. Е. Сега е много по-добре. Ще абсолютно нищо не виждам. Хайде качвай се горе, бе. Добре. Хоп. Хоп. Браво. Хоп! Хоп! Не още. Още е рано. Още е рано да правя такива рискови движения. Аз предпочитам сякаш маповите креца. Се качваме нагоре. Примерно. Трудно се качваме нагоре. Нещо такова. А не, някакви затворени лобита. Да ми се правят тук на... Тук няма да читвам. Тук просто няма да читвам. Хоп. Браво, бе. Ти как го правиш този номер? Значи преди спреш и то спира. А тук спреш и то продължава. Мисля, това не е реално. Това въобще не е реално. Добре, пак го правим. Хоп. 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 Браво. Брависсимо. Брависсимо. Толкова съм добър в паркура. Хоп, хайде, хайде. Добре бе, ти няма ли да се качиш по някакъв начин? Хайде бе. Mm-hmm.
Браво! Явно трябва по-късно да скача. Не знам как ще завърши този клип. Браво! Браво! Има команда kill. Може да използвам. Да. Айде! Браво! Ей, това е, ей, това е, ей, това е. Ни прота. Така. Ето така. Браво, бе. Ето, гледайте ли как става? Това не може да го разбера. Точно така се прави. Добре. Поне минахме тези фенси работи. В смисъл направихме си чекпоинт. Имаме чекпоинт, така че... Добре. Това е, вече сме на next level. Добре. А точно така. Точно така. Браво. Добре, още малко. Ало, какво се спирам? Добре. Браво. Браво, бе, ти си уникален. Ей, това е, Minecraft е уникална игра, когато можеш всеки път да се наслаждаваш, особено да играеш паркур. Добре. Браво. Добре, той какво иска се? Да се кача, добре. Браво! Добре, как мога да се кача? Добре! Явно не мога да го назад. Добре, нека да разсъщава. Тук има някаква табелка. Go left! Go left! Сякаш видях някакви блокове. Ето го един блок. Ма какъв е този блок? Явно това е за да... Аха, това е за да спираш какво? Ясно. Да, защото не можеш нататък, и аз. И то пък как го измислил? Браво. Това е прекрасно. Добре, бе. Ей сега го успяваме. Ей, това не е последният път, в който... Няма ли? Ма не! Ми то няма! Абе то няма, бе! Айдите! Йес! Успях! Това е важното. Важното е, че успявам. Ще се хвърля. Важното е, че успявам. И аз легнах в миналия лейбъл.
И ако се убия...